Двете ми има кратки. Първата да сведа на вашето внимание, че Комисията по петиции при Европейския парламент и Европейската комисия започват да разследват сигналите на ГЕРБ, които са изпратени за купуване на гласове от Движението за права и свободи за парламентарните избори. Това личи от изявлението на председателката на Комисията по петиции в Европейския парламент Ерминия Мазони и официално вече се предприемат действия и стъпки в тази посока. Тези сигнали за търговия и купуване на гласове от ДПС бяха изпратени до всички български и европейски институции още на 15 май 2013 година. В тях бяха цитирани и визирани конкретни схеми за купуване на гласове и конкретни данни за лица, отговарящи за търговия с изборни гласове в областите Варна и Враца. Сред посочените в този сигнал данни за лица имаше включително и такива за кандидат за народен представител от ДПС, и който вече е избран за такъв. Много важно е, че Комисията по петиции в Европейския парламент са взели предвид сигнала и са счели, че казусът е допустим и е в съответствие с правилата на процедура в Европейския парламент. Така че ще чакаме и решение по този въпрос, който надявам се е твърде важен, и това решение действително ще бъде справедливо. И накрая да кажа, че отново се извежда класическата схема за манипулация. Това са новите стари компроматни сюжети с послушванията. И защо се извеждат сега? Какъв е този страх? Той има една българска поговорка, нали? Страх лози пази. Искаме да замажем основните проблеми, които трябва българското общество и българските граждани да ги знаят. Да знаят какви заеми ще се вземат сега. Пак 3 милиарда и половина. Да забравим лятото, че взехме 1 милиард. Да забравим, че имахме министър Калин Тихолов за една нощ. Да забравим, че имахме заместник министър за един ден. Да забравим, че имахме заместник министър, който беше предложен, а самия той не знаеше. Да забравим за Бисеров, който беше основният стожер на всички промени в сектора сигурност, най-вече в закона за специалните разузнавателни средства. И това, което той предложи заедно с вас, обсъждахме, аз ви запознавах за финансовата обвързаност. Той, който най-много настояваше, да забравим, че за една нощ от заместник-председател на ДПС, вторият човек от ДПС, заместник-председател на парламента, стана обикновен гражданин. Но няма как да се забравят тези неща. Сега ще вадим кой с кого се срещал. Вижте, ние като народни представители можем да се срещаме с всеки. Аз се срещам с много широк спектър от хора. Срещам се с стари възрастни хора, пенсионери. Срещам се с млади хора. Срещам се с студенти. Срещам се с лекари. Срещам се с престъпници, които имат социални проблеми и идват тук за помощ. Къде ще се срещам е мой проблем. Се срещам на улицата, се срещам в ресторанта, се срещам на спортната площадка, се срещам на ресторанта в село, на никого няма да давам. Това е мой проблем. Аз искам да реша проблема на хората. И виждате какво се вади сега в пространството. Така че, ако българската прокуратура си свърши работата по повод сигналите, които са подадени, това е една гаранция за ефективността на държавните институции. В противен случай вече ще изчезне усещането за държавността.
основните проблеми, основните неща, които се вършат, се опитваме да се скрият. Ето тук две думи да кажа и за това, което предстои през 2014 година да се открива като проекти на територията на община Русе и в град Русе най-вече. Ето днес ще бъдат трите центъра за настаняване от семейните. Предстои регионалната библиотека Любен Каравелов. Предстои регионалния исторически музей плюс лапидариума. Предстои природонаучния музей. Ходих да видя, почти е готова многофункционалната спортна зала в училището по европейски езици. Става едно прекрасно съоръжение. Предстои онкодиспансера, линейния ускорител, който трябва да бъде. Предстои болницата. Предстои проби в Кауфланд. Първа копка, времето вече гледам, зимата закъснява и времето дава възможност да се работи. Предстои първа копка да се направи на булевард Тутракан. Предстои обновлението на градския стълб и козирката, и електронното табло, което трябва да бъде сложено и го има, и част от седалките, за да може това съоръжение действително да придобие един добър вид. Предстои двете детски градини в Дружба и в Чародейка и обновлението на няколко нови други. Предстои завършването на детските площадки, които се правят по кварталите в града. Знаете, че миналата година бяха направени 25, тази година са заложени 40. Тези неща е по-важно да се случват и ние адмирираме активността на кмета и неговия екип за това, което се случва. Другата седмица една от темите ще бъде по отчета на правителството, така че де си говори сега за в сектора здравеопазване, в останалите сектори ще говорим другата седмица.